Съвместно с полицейските сили бяхме обучени да изпълняваме действия при масови безредици, да изпълняваме точно определени команди, които за нас не са много привични, защото са част от полицейските операции. И при моята команда Верига, личния състав, който командвах, застана в Верига, заключи щитовете и започна да си изпълнява задълженията. Тактическите действия са блокиране, отцепване. Ние точно това изпълнихме. Предвиждахме се в колона и след това застанахме в редица, за да може да сме плътно един до друг и да не могат да ни въздействат противниковите сили, които в крайна сметка са мирни граждани, които в този момент са решили, че имат някакви претенции към силите на КФОР или към органите на реда. Това е част от нашата подготовка и част от бъдещите ни задачи в Косово. При масови безредици трябва да се организираме и да отблъснем тълпата, като същевременно спазваме стандарти оперативни процедури, стандарти оперативни инструкции, за които сме подготвени, а именно с минимум сила да постигнем максимум резултат.